И какво става, хора? Аз съм Денис БГ и днеска ще правя рекламите. Първо започвам с Васи Геймър БГ. Той има само 6 абоната. Това е неговият канал. Той снима на Minecraft. Те снима на трайното World Challenge, на Clash Royale, Legendary Chest. Така и така не разбрах какво му се пада от Legendary Chest. Electro Wizard и най-накрая 8 арена или друг. И говори с това. И така, това е неговият канал. Няма чак толкова много клипове, но да, честито на него и ще се пренесем към другият. Между другото ще правя реклама. Към другият канал сега. Ето го другият човек, другият канал, който ще рекламирам. Той прави стримове. Вижте колко много абоната има. Снима на The Forest. Не знам защо не сме от една седмица на The Forest. Малко съм хотел, може да се чул модно смисъл. Да се ми свири малко. Не. Да съм. Става нещо. И на клиповете може да се чувам много гадно. Сега ще се чувам добре, но ето сега се чувам добре. И накрая ще трябва да купувам капки нещо, защото малко ще харим това. И това не е канал. Има доста клипчета и такова. Такова на всичко. И да, това се толкова, надявам се харесвате, така дайте лайк. Абонирайте се за още и до следващото видео.